това съм аз. Онзи горе е балонът ми с Хели. И в този епизод ще ви покажа какъв ми е гласът, когато вдишвам от балонът с Хели. Така. Само да го развържа. Ще спра пауза, но като го развържа. Ще се върна след 15 минути. Отворих балона. Можете ли да повярвате? Отворих балона. Добре. Хели. Да, така е. О, много яко. Не знам как става това, ама... Добре, така звуча малко странно. Добре, не знам дали звуча странно, не съм много сигурен. Пишете в коментарите, ако според вас звуча странно. Така, опит номер 2. За кое? Как си бе? Гледам към телевизора там. Добре, не знам дали ме е странен гласа. О, Майкъл. О, Майкъл. Така, препоръчвам ви да вдишвате в балон от Хели, Хели от балон с Хели, защото можете да се правите телефонни шега. Мале, колко родители и жертви на телефонни шеги сега да отпалят надолу. Ама аз искам палец нагоре, моля ви. Така, опит номер 3. Много странно звуча така, нали бе? Добре, не знам дали звуча странно, но... Балонът! Така, не знам дали звучах странно, но моля, напишете в коментарите дали звучах странно, защото аз не знам. Дали звучах странно. Ако не съм звучал странно, направя, но съм си изпукал балона с Хели. Така, абонирайте се, дайте положителен вот за клипа, ако всичко ви е харесало. Напишете в коментарите, ако гласа ми е бил странен, защото аз не знам. Да, дайте лайк за клипа и се абонирайте, ако искате още такива видеа като това. Нали, експерименти разни. И да, абонирайте се, дайте положителен вот за клипа, ако всичко ви е харесало. Пишете в коментарите. Долу в описанието ще пише това. Или някой може да играете Clash of Clans. И да, на Clash of Clans сега другите могат вече да излизат видеото. Тези, които играят Clash of Clans, специално за тях казвам, моля, влезте в клана ни. Казва се Българи юнаци с една емблема там. Така. Аз съм си кръстил Ghost Rider, аз съм Лига Gold 3. Първите 4 са Crystal Лига, един от тях се е кръстил Foxhound. Мисля, че четвъртият. Да. Абонирайте се, дайте положителен вот за клипа, пишете в коментарите и чао! Между другото, трябва да благодарите на моят приятел Йоан, защото той ми даде този балон. До сега бях на неговото партия за рождения ден. Той ми даде този балон. Йоан, ако гледаш това, благодаря за балона. Благодарете му, защото без него нямаше да направя това видео. Така. И